Trúfame. Изчакай другите им. Велопоход 2017. С колело покрай българското Черноморие, спирайки на прекрасни места, но най-вече чувствайки едно удоволствие от това да бъдеш с приятели, които наистина се чувстват такива. А може би защото в тях има нещо, което не е навсякъде се среща и е голяма рядкост. Това е един дух. Един уникален божествен дух. Този дух е дух на приятелство, внимание и грижа един за друг. Но откъде идва всичко това? Еволюционната хипотеза и измислица, ако мога така да я нареча с мои думи, защото това е мое мнение, ни разказва, че грубостта, кръвожадността, насилието, убийството е допринесло до развитието на живота. Но живота може да се наслаждава човек на него само ако има точно обратното – нежност, разбиране, подкрепа, любов. И точно на това се радвах тези дни или часове, които бях с мои приятели, които всъщност се запознах с част от тях, идвайки за първи път тук на този поход с колелета покрай морето. Всъщност едно не малко спортно събитие, но като че ли Господ дава и сили, вчера въобще не бях уморен. Направи ми удоволствие. Макар че удоволствието не е мотивация за един човек, който обича, който е готов да даде нещо от себе си, за да спаси другия. Въпрос на лично желание. Това се вижда в природата, но това е едно чувство, което е основата на живота. Но удоволствието идва като бонус. Защото Господ ни го дава, за да се радваме. Той иска на основата на истинската любов да обичаш другия както себе си. Да желаеш за него това, което ти би желал за себе си. На тази основа той дава щастие, което е неземно. Това щастие никога един свят или един дявол не биха могли да го произведат или да го предложат. Те предлагат разруха, зависимости, някакви кикове, които обаче те оставят все по-празен, докато човек се разпадне от отчаяние. И смъртта е точно това. Един естествен завършек на един отчаян опит да търсиш смисъл на живота и не го намираш. Може да го намериш, когато отвориш страниците на едно писмо. От един, който те обича, който е приятел, твой приятел. Може би не го познаваш, но той те познава и те обича, какъвто си, без значение какъв си бил или какъв си. Той е дизайнер, той е творец. Той може да извая един мозък, един характер, едно сърце. И той вижда във всеки един от нас, от мен, това, което аз мога да бъда. Това, което и ти, ако би искал, би могъл да бъдеш. Той не се предава. Той знае, че нашия характер, нашата връзка е основата за едно щастие през една цяла вечност. И затова той те кани. Той те кани. Обърни секунда, минути, часове, време. Нищо не са в сравнение с вечността, която той ти предлага. Запознай се с него. Той е най-прекрасният. И ако тези хора, с които съм на този велопоход, са толкова прекрасни, има връзка между тези две неща. Това не е случайност. Защото когато Исус е прекрасен, тези хора, които са чули за Него, които са решили да откликнат за своите чувства, на Неговите огромни чувства, тези хора получават нещо от Него, което носят в сърцата си. И това излъчване не може да се опише с думи. То може да се преживее. Ако искаш, заповядай да го преживееш. Ако искаш,
да повядай, за да вкусиш за какво говоря. Ела, за да почувстваш. Ако искаш, почувствай това сам ти. Когато се присъединиш към велопохода следващата година и усетиш, че има едно чувство, което е необяснимо. По-човешки, с еволюционни, нали, теории или както и да го вземеш. Едно нещо, което обаче ти харесва толкова много, че искаш да живееш по този начин завинаги. И хубавата новина тогава е, че ти можеш да живееш така завинаги. С тези хора, ако искаш, с твоите най-любими, най-близки, най-скъпи приятели, просто ги покани да дойдат при него. Защото той вече стои и чака за вас. Чака за теб, чака за мен. Аз не искам да го оставям да чака прекалено много. Правил съм го, но това би било обида. Това е глупост. Ако живота започва с Исус, защо започвам живота си по някакъв друг начин? И някога си, когато имам време, Исус идва на дневен ред. Толкова тъп стил, който е наистина глупост. Може би хора около нас или може би това е някакси потока на живота около нас са го възприели. Обаче най-хубавото започва с най-важното. Най-важното е да пригърна този, който би ме пригърнал. Още и рано сутрин. Исус Христос, който ме обича и купнее за мен. Аз искам да му кажа: Господи, благодаря ти, че те има. Обичам те. Моля ти се, помогни ми да се радвам в теб. И когато откривам неговия характер, чрез страниците на това писмо, в което са записани неговите дела, думи, постъпки, или чрез моята любима книга «Животът на Исус Христос», всъщност точното заглавие на български, едно хубаво издание, «Купнежът на вековете». Четейки тази книга, това изпълва сърцето ми за сторг. Откъде идва това? Това не идва от мен, това не може да дойде така от самовнушение. Откъде идва това? Надминава всяка радост, която някога съм изпитвал. Моят приятел Исус Христос е милостив към мен. Той знае, че се нуждава от радост. И ми я дава. Не просто ми я дава, дава ми я в мерки, които надминават всичко. Аз го обичам не за това. Обичам го, защото той даде живота си за мен. Когато аз бях отпречен на смърт, той дойде, за да осъществи един уникален план. Един план на спасение. Един план, свързан с много героизъм, с много воля, с много твърдост. Ставаше въпрос за мен, за теб, за всеки. Но дори да беше ставало въпрос само за един човек, за двама човека. Ако дори обаче беше ставало въпрос само за двама човека, той би дошъл. Той би дошъл за теб. Обичам го. Няма друг такъв, който би дал живота си за теб или за някой като теб. Обичам го. Той е мой. И аз съм негов. По желанието си да бъда. Зависи от моите постъпки, доколко това ще стане реалност. Защото от желанието изпълнение има разлика. Мисля, че минава през време, през решение. Кое време? Избирам. Но аз съм влюбен в него. Затова вярвам, че няма да ми е трудно за бъдеще да избирам най-доброто. Рано сутрин. Времето, когато той събужда тази прекрасна природа за живот. Навсякъде е написал подписа си. Навсякъде има едно любовно писмо. Дали ще погледнеш цветята, дали ще погледнеш някой залив, дали ще погледнеш залязващото слънце, каквото и да погледнеш. Ако го видиш с очите на сътворението, а не с очите на това, което дявол е направил след като вкара греха, успя да прокара греха на тази земя. Когато се променяха характери на хора и на животни, но ако го видиш с очите на уникалния дизайн, той разкрива себе си чрез това, което прави. Той разкрива себе си чрез това, което прави.
чрез това, което е направил. Той ме обича. Няма никой друг като него. Просто няма. Хей, поканен си да бъдеш ти с нас. Следващата година, на следващия велопоход. Обаче това не е само движение. Ако не бях дошъл, никога нямаше да знае какво е. Аз си мислих, че е нещо като спорт. Нещо само за спортисти, които имат толкова енергия, толкова мускули, че искат някакси да ги упражнят или изразходват тази енергия. Нищо подобно. Като че ли това е едно духовно пътуване? По времето на което, защо казвам духовно, Господ ми дава такива емоции, такава радост. Като че ли иска да ми каже, сред моите деца съм аз. И там, където са моите деца и аз, там е пълнота от радост. И така ще бъде завинаги. Един ден, когато Той се върне на тази земя, за да ни вземе при себе си и да подари на тези, които имат връзка с Него, един вечен живот. Но тази връзка е неформална, неповърхностна и неегоистична. Тези, които имат връзка с Него, не я има, защото ще има вечен живот. Аз бих искал да имам връзка с Исус и да му бъда верен до последното. Дори да нямаше вечен живот. Може би дори точно обратното. Дори ако човек би имал живот на страдания. Защото любовта идва от едно разбиране. Решението да обичаш някой идва от едно разбиране. От едно желание ти да го обичаш. Може би за това няма причини. Може би не може да обясни човек любовта. Но аз не мога да обясня и неговата. И това ме мотивира и ми дава възторг. Да желая да съм негов. Аз принадлежа на този, който ме обикна до край. Аз принадлежа на този, който ме обичаше толкова, че когато бичовете с метала и с костите разрязваха гърба му, кожата на гърба му, а може би не само кожата, той стоя твърд като скала заради това, само заради това, защото виждаше, че ако не го направи, аз щях да бъда загубен. Загубен за винаги. Той искаше да се донесе състоянието, което той може да ми подарява сила, любов и щастие. Но трябваше да мине оттам. Защото ако той не беше минал оттам, нямаше да бъде простена моята вина и нямаше да имам никакъв шанс. Но той не просто прощава вина, той прави нови промени. Мой Бог, мой Творец, този, който го обича не само мен, обича и теб, не по-малко. Той купне за твоето.